Ioniq 5. Тръгваме от Intcommerce. Колата вече е на 98%, защото е седяла 57 минути на едно място. Сега ще се опитам да намеря разхода откъде е, за да може да анулираме всички видове разход. 1 час и 1 минута е стояла, общо 300 метра откакто е заредена. Разхода до момента е 997 кВт-часа на 100 км. Тръгваме от тук на 59-та минута. Рестартирам. Не мога да рестартирам. Но добре, ще гледаме Accumulated Info и Drive Info. 98%. Тръгваме на трета степен на рекуперацията. Пътуваме за Пловдив. Колата е на 8451 км. Това трябва да си го запишеме. Отваряме нова таблица. На първи ред ще запишем. Колата е на 8451 км. В момента е на 98% заряд. Твърди, че може да измине 408 км и сме готови да тръгваме. Слагаме си климатика на 21 градуса. 21 градуса. Ауто. Усеща се първото нещо, което се усеща е ръчна спирачка, която държи задните гуми. И сега отнема известно време в Ioniq 5 да си направя комфорта. Знаете, че ми отнема време, но след малко ще съм готов и започваме. Плана за деня. Понеже организираме едно пътуване за доста коли, идеята ми ще бъде да обиколя няколко от ресторантите, да поговоря с тях дали могат да се справят с толкова много хора за един обяд, да прегледам трасето, да видя какъв е разхода на тази кола по това трасе със същата скорост и да сме подготвени. И натам вече се прибирам преди да започне подкаста, защото днес с Шаро имаме да снимаме подкаст. Така че това е плана на деня. Тръгваме от София. Следващата станция най-вероятно ще бъде Пловдив. Може и да не успея да стигна преди 12 до Пловдив, защото в 12 имам среща. Трябва да участвам в телефонен разговор. И след него вече продължаваме за Пловдив. В Пловдив ще обядваме. До там нататък почваме да обикаляме няколко места, които ще бъдат, например, Хисаря, Старосел, около Пловдив, Карлово и се прибираме към София по Подбалкански път. Караме на първа степен на рекуперация на магистралата 130, вече излизаме на магистрала 97%, 401 км останали, 8, 4, 5, 8 на километража. Искам да свържа CarPlay на телефона към колата, обаче колата каза: моля свържете телефона, който поддържа Android Auto или Apple CarPlay чрез одобрен USB кабел. И то в случая за USB, което е тип А. За нещастие аз не притежавам такъв кабел, особено пък одобрен и то от кого. Явно няма да ползваме CarPlay. Не знам дали мога въпреки това да слушам музика. Мога да слушам FM радио. Шанс. Здравейте! Това ще бъде едно видео, което не се получи точно както очаквахме. Това трябваше да е видео за Ioniq 6. Обаче, когато нещата не се подредат както очакваш, те се подреждат по друг начин и просто използваш възможностите. Знаете, че всеки негатив гледам да го обръщам в позитив, така че това, че не можах да снимам Ioniq 6 тогава, не значи, че не направихме интересен материал с Ioniq 5. В резултат, днес ще гледате две пътувания, в които основната ми задача беше да меря разход. Имаме някои яки кадри, имаме две готини пътувания и имаме много данни. Това се случи малко преди да организираме EV Trip. След това стана EV Tour и след това стана EV Tour 400. Това, което видяхте и все още чакате данните за него. Така че днес ще видите как протече подготовката, как проверих трасето и какво ще се случи там. Това беше първото пътуване. На второто пътуване задачата ми беше просто да натрупам километри с Ioniq 5, за да видя как му върви разхода. Така че останете с нас, за да научите повече детайли за това колко харчи Ioniq 5. Този целият клип е започнал някъде, може би преди година, около година и половина. Това беше едно от първите ревюта, които се появиха в канала на Ioniq 5. И тогава аз казах, че Ioniq 5 харчи като багер.
На магистралата разходът й беше скандален и затова, когато се чухме с Мария, в първия ни разговор, в който аз исках да взема Ioniq 6, тя каза, че няма да получа Ioniq 6, докато не карам Ioniq 5 и не разбера колко му е разхода. Така че, ако това е интересно и за вас, този клип ще бъде специално за разход. А ако сте попаднали в този канал случайно, вие може би сте все още в безопасност, но ако сте тук за втори път, най-вероятно вече обмислите електромобил. Електромобилите са нещо, което аз вярвам, че спестяват много проблеми, струват много по-малко да се карат и са много по-удобни. Ако сте тръгнали в посока електромобил и си търсите някой, който да ви помогне да вземете най-доброто за вас решение, доверете се на Автобутик. Автобутик са ми приятел, бих казал страхотен човек е Жорката, знае страшно много за електромобили, участвал в много от организациите, които правиме заедно и вече има много опит с електромобили, така че можете да се обърнете към него и да се надяваме, че той ще ви помогне да спестите време и да изберете подходящата за вас батерия, за вашето ежедневие и подходящата марка кола. Защото има много разлики между Тесла, BMW, Шкода и всички останали на пазара. Има специфики както в гаранцията, така в вноса, така в търсенето на подходяща оферта, избора на екстри, подходяща батерия. Така че, ако не сте на ниво експерт, потърсете някой, който да ви посъветва поне в началото на това пътуване. Колата си кара сама, като не се заблуждавайте, аз не я оставям да кара сама наистина, ами разчитам на нея в рамките на по няколко секунди, примерно когато сменям батерия. Въпреки че в общия случай на магистралата се справя добре. Подпора за краката, която не стига до краката. Явно трябва да легна да зареждам, за да я ползвам. Влизаме в Пловдив, 65% останала батерия, явно няма да зареждам, разходът до тук е 21,3, за общо 20,8, откакто почнахме да намаляваме, което е много културен разход, 126 км за час и 5 минути, което е над 110 км в час средна скорост. Като цяло нормално представяне, малко е по-висок разход, отколкото очаквах, но определено по-скоро малко е по-висок разход от нормалния за мен разход, но определено е по-нисък, отколкото очаквах. Цел разхода е културен. Остават ми 253 км до зареждане. От тук обратно към София имам още 180, които са извънградско, т.е. разходът ще е по-нисък, което значи, че дори няма да зареждам в Пловдив. Тук обаче карането на първа степен на рекуперация вече става доста неприятно. Защото непрекъснато трябва да натискам спирачка. А колата като смена от трета на първа става много по-пъргава. Като включа втора или трета, колата става много тромава. Не знам на какво се дължи това. Но като цяло сега влизаме в Пловдив. Тук имам примерно час работа и след това продължаваме нагоре към Хисаря, Тракиец, Хисаря, Карлово, София. Това предстои. Така че следващите примерно час и малко ще съм в Пловдив и след това продължаваме пътуването. 65%, 8579 км, направил съм 128 км, среден разход 20,7, час и 6 минути. Става 251 км пробег. От престоя ми в Пловдив мога да кажа, че съм бил тук час и половина или повече, да кажем може би 2 часа, като съм покарал час и половина, през които съм направил 32 км в Пловдив и средният ми разход е 16,4. Сега в момента тръгвам към Карлово и от Карлово след това тръгвам към София. Имам 57% батерия, 215 км ми остават като проекция. Най-вероятно ще мога да мина около 215 км. На мен ми трябват около 180, така че вероятно няма да зареждам дори. Очаквам разхода ми сега да е по-нисък, така че ще видим
напред по пътя как ще върви. На този етап съм изненадан от градския разход. 16,7 е добър разход. Тук е по-топло, отколкото беше в София. Колата в момента е на 8610 км и стръгваме. На изхода от Пловдив съответно ще нулирам разхода и ще премерим колко е разхода до Карлово. И от Карлово ще нулирам пак и ще премерим колко е до София. В заключението тук мога да кажа, че от 0 до 60 колата е много динамична, заради огромния въртящ момент. От 60 нататък е тромава, особено на магистрала от 100 до 140, когато се налага да изпревара нещо, си е тромава. Особено ако е на еко или нормален режим. На спорт е малко по-симпатична, но пак бих казал, че не съм очарован от динамиката. Не ме разбирайте грешно, аз мера по кола, която е по-силна от тая и затова казвам, че тази ми е тромава, но за много хора колата най-вероятно ще бъде напълно окей. Малко са шумни въздуховодите на климатика, малко музиката не е очарователна, пълно нормални неща. Иначе като музика тук се води с Bose, по никакъв начин не съм очарован, а дори еквалайзера е настроен както би го настроил аз. Просто музиката си е такава. Излизаме вече от Пловдив. Accumulated Data в момента показва 37,5 км сме минали. Това са 40 км в Пловдив, като тук имаше ремонти и никак не беше идеално. Движихме се бавно. Средният разход е 17 за почти 2 часа. 54% батерия. 8621 км, остават ни 204 км до зареждане. И сега в момента се отправяме вече от Пловдив към Карлово. Това е кръговото на Труд. Рестартираме. И от тук нататък вече започваме да измерваме извънградски разход. Ще се отбия до Тракиец и оттам вече отивам да се разхода по няколко заведения в Карлово. Фащам под Балкански път и се прибирам. Хотел Тракиец Житница. По-скоро имат нещо от порядъка на 50 на седящи места. Шанса да се събереме тук толкова много хора, колкото ми се струва, че бихме могли да се събереме, като още е много рано да го фиксирам, е много малък. Успях обаче да направя една магия. Друго си да имаш CarPlay. Как имам CarPlay? Ползвам едно кабелче, което е USB-C и към него включвам едно китайско адаптерче за $1 и USB-C кабела, като включа през адаптерчето в специалното USB и вече имам CarPlay, което решава проблема с стандартната навигация, защото стандартната навигация е много добра. И от тук натам вече започваме да си караме с Waze, което подобрява доста преживяването. На този етап не планирам да зареждам. В Житница съм на 48% батерия, 8644 км и имам още 185 км батерия. Средният разход извън градско на този етап е почти 17 и нямам опасения. Смятам, че безпроблемно ще се приберем през Карлово. Просто ми е интересно да спра в Хисаря, да видя 2 ресторанта там. И оттам нататък вече продължаваме по маршрута, че времето е доста напредна и ще закъснея за подкаста с Шарл. Нещо, което хората често ме питат в контекста на Теслата е: не ми ли липсва CarPlay? Ами, навигацията при Теслата и трафика, който е интегриран в стандартната навигация през Google Maps, са много добри. И затова стандартната навигация ми върши прекрасна работа, плюс това е много лесна за навигиране и много лесна за писане и ползва гугълските points of interest. Тоест цялото гугълско нещо работи перфектно. В общи линии аз използвам най-често или Waze или Google Maps, така че когато има нативна интеграция с Google Maps, не ми липсва Google Maps от CarPlay, защото той ще бъде по-лош с по-лоша резолюция. От друга страна пък, официалната навигация, това, което ми дава е подгрев на батерията, обаче тя е толкова гадно интегрирана и използва клавиатура, която е обикновената стандартна клавиатура на български. Благодаря, че ме научихте, че съществува такава, защото аз бях забрал за BDC клавиатурата. И на нея писането е скандално. Аз търся всяка една буква. А ако използвам пък английската, в стандартна навигация много неща не мога да ги намеря. И затова стандартна навигация просто е неудобна. CarPlay решава този проблем.
A few moments later. Продължаваме. Хисаря, ресторант Национал. Поговорих с тях. Тук изглежда като да могат да се случат нещата. От тук натам продължаваме към Калофер. Ресторант Бялата река. Ще видим и те какво виждане имат. CarPlay още работи добре. На този етап 41% батерия, 664 км, 154 оставащи. До тук извън градско 36 минути, среден разход 21. И продължаваме към Бялата река. И оттам нататък вече София. Значи много ме дразни колко е нереспонсив дисплея. Колко много време отнема. И вече знаем за тази иконка. Определено ми е много лагав. Много бавен. Направили сме 64 км, среден разход 21. Тая кола е направена за хора, които просто как да кажа, се возят. В момента, в който почнете да карате малко по-динамично, направите някакво изпреварвания и държите някакво по-високо темпо от сорта на 90-100 км в час, тази кола почва да си харчи. За 1 час 65 км, това 65 км средна скорост не е нещо невиждано по българските ширини. 687 км, остават 124 или 34%, което е малко. Тоест ние със сигурност сега ще зареждаме. Обаче вече нямаме време да кажем на колата, че ще зареждаме. Я да видим така, ако направим, тя знаем ли, че тук има зарядна станция. Финес. Добре. Отиваме да зареждаме на Финес. 9 км. Добре. Да бъде 9 км. Така, както и очаквах, Hyundai ме измами. Вместо да пътуваме към Карлово, където е близката зарядна станция, ние в момента пътуваме към Пловдив, така че стандартна навигация да си гледа работата. Препоръката и за зарядна станция не е това, което ни върши работа. И сега се пускаме на Waze, CarPlay и тръгваме за Финес Карлово. Та 31% от батерията и според моето обосновано гадание 32% от батерията или 31% според таблото. Според обоснованото ми гадание това са 20,2 кВт-часа. 20,2 кВт-часа при средния разход, който имам в момента с 100 км, според колата с 114 км. За да направя 150 км ми трябва поне 35 кВт-часа, за да съм безопасно, значи точно 15 кВт-часа ми трябва да зареда на станцията на Финес, за да мога да продължа към София. Честно казвам, се надявах, че това пътуване ще мине без зареждане, защото все пак този Hyundai е с огромна батерия. Но за 70% сме стигнали. София, Пловдив, малко време в Пловдив, Хисаря и сега сме в Карлово. И остава 31% от батерията. С тях няма да може да се приберем до София. Това значи, че дори колите с големи батерии най-вероятно ще трябва да зареждат по пътя. На станцията сме точно на 30%, остават ни 111, 699, 77 км, 20,3 среден разход, 1 час. ...15 минути до 80%. Започваме зареждането на 656 волта, защото батерията не е заредена, т.е. не е на 800 волта. Общността е 99 кВт, 106 кВт, 120 и сега на 150 ще ударим лимита на станцията. Което е впечатляващо, 150 кВт. Не е зле, но съм виждал и други коли, които го правят. Чакаме тук да станат 15 кВт-часа, сме готови да продължаваме. A few moments later. В Карлово беше хубаво, цели 7 минути.
сме готови да си тръгваме към София. Ще си рецептаме разхода за здраве. Тук, ако имаме записан, сега ще видим как ще продължим от тук към София. От тук предстоят 139 км, 50% батерия, точно на 8701 км. Среден разход, откакто излязохме от станцията за 2 минути и 2 км е 16,8. Температура на батерията максимална 34 градуса, минимална 31 градуса, т.е. на входа на батерията от към охладителната част 31 градуса, на изхода 34 градуса и в момента имаме 33 кВт часа, 33,2 кВт часа. Нямам опасения, с толкова ще стигнем със сигурност до София. Което значи сме заредили около 14, да, всъщност е ясно, заредихме 15,3 кВт часа за 7 минути. Почвам малко по малко да го осъзнавам това, което Hyundai са направили. Значи цялото нещо се върти около концепцията за смяна на скорости. Когато караш зад някого и искаш да намалиш, цъкайки няколко пъти рекуперацията, за да я дигнеш от 1 на 4 или на 3, защото тя не приема да е на 4 докато караш. Приема от време на време. Но понякога не приема. Има си мнение. Но усещането е все едно сменяш скорости. И когато тръгваш да изпреварваш, ако решиш да свалиш рекуперацията от примерно 4 на 1, усещането е точно все едно връщаш примерно една или две предавки надолу и колата почва да се ускорява повече. Не знам защо е трябвало да го направя така, наистина твърде сложно е. Не бих казал и че усещането ми харесва, то е много синтетично. Това с изкуственото невървене на колата в зависимост от рекуперацията е много странна концепция. Това е на степени. И явно, за да се усеща на тия степени, е трябвало да бъде направено така. Но действително, когато караш извънградско, карането с рекуперация на тази кола направо си тежи. Тя се чувства тромава. Затова е най-удобно да се кара или на нулева, или на първа степен на рекуперацията. И действително, с педала на спирачката и там усещането не е перфектно. Примерно сега, ако искам да понамаля, в момента рекуперацията е страшно малко. Натискам и задържам педала на спирачката и рекуперацията се поусилва. Обаче истината е, че виждам рекуперацията как се усилва, но в същото това време спирачното усилие се усилва много по-малко, което значи, че действително съм използвал и накладките и губа енергия. Това значи, че за да карам правилно, или поне ефективно, трябва да карам на първа степен и когато искам да забавя, вместо да пипна спирачката, да цъкна два пъти, да изчакам да намаля и да цъкна един-два пъти, за да имам инерция. Не. Продължавам да си игра с рекуперацията. Подминаваме, в момента съм точно успоредно на Антон. Това тук е Антон. И разхода до тук за последните 52 км от станцията на Финес до тук е 23,5. 41 минути. Като до тук съм си играл с плюсчета и минусчета, намалявам с рекуперация, използвам инерция, неща, които никак не са ми симпатични. Защото това е много повече работа, отколкото да караш с максимална рекуперация през цялото време. Защото непрекъснато правиш нещо. Дигаш си крака, местиш си крака, натискаш спирачката, не натискаш спирачката, цъкаш педалчета тук, лошчета, усилваш рекуперация, намаляваш рекуперация. Като е интересно, че ако спираш, не можеш да усилиш рекуперацията. Само докато ускоряваш. Обикновено рекуперация ми трябва, когато спирам. Но като цяло пътуването върви добре. Остава 34%, което са 87 км още, които трябва да извървиме. 753 км, според колата имаме 122, като според мен за извънградско пътуване с 90, 100, може би 110 на места. Ама 110 по-скоро не съм карал, защото не е законно. Да кажем, че 90. Да, при такова пътуване разход от 22-24 ми се струва висок за това извънградско.
И това потвърждава усещането ми, че тази кола не харчи, когато се возиш. И в момента, в който почнеш да караш и да й даваш газ и да влизаш в завоите малко по-агресивно и да натискаш, тя започва да харчи. И то осезаемо. И също като цяло усещането от колата е тежко. Сега в момента карам планинско спускане. Заковал съм рекуперацията на 3-та степен. Това е окей. Като усещането е все едно съм дигнал ръчна, примерно на 4-ти зъб. През цялото време се усеща как колата няма никаква инерция и е притисната от рекуперацията. Влизането в завой, предницата се усеща тежка, но не изпуска, т.е. доста прецизна бих я нарекал, въпреки че се усеща тежка цялата кола. Като динамика не е очарователно, окей е за извънградско, може да си изпревариш почти навсякъде, но колата се чувства тежка и в същото това време трябва огромен ход на педала на газта. Карам я на нормалния режим, на спорт най-вероятно ще е по-динамична, но това е усещането в момента. И другото, което е много така напрягащо, е Lane Assist. В момента е изключено автономното шофиране, а Lane Assist буквално на всяко излизане от завой се бори с мене и ми хвърля волана в някаква посока. Защото при планинско не можеш да караш в средата на пътя, както си представя Lane Assist. А Lane Assist се намесва на всеки завой. Така, намираме се около Долно Камарци. Всеки момент ще сме в Долно Камарци. За да имаме ориентир, това е моста на Долно Камарци. Хоп, минаваме под него. Остава 25% батерия, 794 км, остават ни 90 км заряд. До тук сме изминали 91 км от Карлово, среден разход 19,2, час и 14 минути. Като до тук управлявам с непрекъснато променяща се рекуперация, т.е. инерция, първа степен, трета степен, първа степен, трета степен, четвърта степен. Определено доста играчка с рекуперацията. Остават ни още 46 км и 40 минути да стигнем до Шаро. Нямам опасения от към заряд. Да изпреварваме, сваляме две предавки надолу, изпреварваме и дигаме две предавки нагоре. Доста играчка. Не вярвам, че трябва да е така. Често казвам, това е може би първата кола, в която ми е най-комфортно да я карам без музика. Да е тихо. Седалката не е безкрайно удобна. Още не мога да направя така, че да ми е удобна. И без музика в колата е тихо. Скорости извънградски, в колата е тихо. Въпреки коефициента на челно съпротивление. Интересна е работата на окачването. Колата се чувства много твърда и то е твърда на High Speed Bumps. Така, деня приключва в София, в Бояна на 11%, т.е. бях прав. Ако не бях заредил, нямаше да стигна до София. Сега ще проверим с колко киловатт час стигаме в София. Но 8855 км, среден разход 17,3 за 2 часа 11 минути, 156 км съм направил, стават ми 44 км проекция. И съм карал с сменяща се рекуперация през цялото време, беше прекрасно. Ще ще зареда и утре пак ще карам някъде, няма да е цял ден, но продължавам да трупам статистика за разхода. Според кристалната ми топка имам 6,978 кВт часа и съм на 11%. 6 кВт часа, аз заредих 15, това значи нямаше да ми стигнат едни 9 кВт часа, за да се прибера до София. София, Пловдив, Хисаря, Карлово, София, липсват 9 кВт часа в тази батерия. Добро утро, Жорка. Какво ще правим днес? Разходка до Видин. Колко време ще ни отнеме? 2 часа, 3 часа. Там ще има ли къде да зареждаме? Предполагам. Какво ще правим днес? Добро утро, ще се поразходим малко. 2 дни може би ще ни отнемат с електричката. Така много бавно зарежда. Да, това е бавното зареждане на Hyundai тук. Да. Надявам се, че до 7-8 минути ще сме готови да тръгваме.
Там ще има ли къде да зареждаме? Видим, не. Ще бедстваме. Да пренощуваме. Миро, ти какво усещане имаш за днешния ден? Ще бъде интересен и много хубав. Ще гледам колко бързо зарежда, ако зареждаме хубави бързи зарядни станции, ще е супер. Ние отиваме във Видин. Хубави, бързи зарядни станции. Само ще ти кажа, че в Монтана има една 50-ка и във Видин има една 75-ица. За то Hyundai това е като... Не мога да... Да. Ще бедстваме ли днеска? Ще намерим на някоя баба от балкона. Да ни пусне разклонител. Не знам дали имаме мобилна станция. Нали имаме палата? Имаме кола с парно. Готови сме да почваме. Айде, група. На мен плана ми е да направим София, Видин. В Видин може да знам, ние ще сме там към може би 10 и нещо или 9 и нещо. Може да закусиме. След това плана ми е да отиваме към Козлодуй и ако имаме време, дори може би Плевен и оттам вече да се върнем към София. Къде ще зареждаме? Бая добре, при бабата с балкона. Бабата с балкона нямаме това време, защото трябва да се върнем към 6-7, нали така се разбрахме? Ще си вземем кола на газ. На дизел. Кола на газ нямам. Минаваме 1000 км. Там е колата на газ. Нямам опция да я взема нея, за този канал не ни върши работа. Ние ще ударим около 700 км. Ще ударяме може би около 500, си представям, че ще бъдат. Добре дошли на експреса. Все пак ще пътуваме. Тръгваме на 95%, 8872 км. До тук сме направили километър и половина от станцията и разхода ни е 11,3. Пътували сме една минута и според колата ще направим 370 км, т.е. със сигурност ще зареждаме някъде там, бавно, което ще ни отнеме може би около час. Плана за деня София, Видин, оттам ще преценим дали да ходим до Козлодуй. От Козлодуй ще преценим дали да ходим до Плевен и се връщаме към София. В зависимост от това къде колко време ще пътуваме и ще зареждаме и ще бедстваме. Готови ли сте? Да. Супер! Как върви пътуването? Перфектно. Екстра. Всичко точно. Какви са ви усещанията от Hyundai? Че завоите е доста по-интересно, отколкото с Теслата. Интересно не в хубавия вид на думата. Не знам за какво говориш. Иначе, като кола, как я усещате? Като динамика, като екстри, като интериор, комфорт? За мен седалката е доста удобна, като динамика. Много добре, но аз не съм се качвал на кола повече от... Не съм карал повече от 180 коня, но возил съм се на твоята тройка. Не мога да направя някаква разлика в момента, тъй като нямам хубави спомени. Но като цяло за такъв автомобил аз съм много доволен. Не съм се возил толкова мощен до сега. Тоест на този етап ти спрямо колите, които караш, това е мощна кола, която е пъргава, справя се добре, държи се добре в завоите. Да, много е стабилно, държи се добре и бързо ускорява. Много съм доволен, но нямам по-да конкурентен модел и марка, така че не мога да дам обективно мнение. Но като за първи път да се кача в такава кола, съм определено доста доволен. Отзад Добре. Да. широко, на мен поне ми е удобно, нищо не е скърца, не е друса. Защото на няколко пъти лейн кейп асиста се включва и е много досаден за отзад, се мятаме тук малко като
чувал с картофи. Ленки и басиста малко е нагъл. Но това си е... Аз поне не съм фен нито на Kia ленки пасист, нито на Hyundai, на която и да е кола. Просто не, за мен не е измислена системата както трябва. Но иначе за возене отзад удобно. Широко, удобно? Широко, удобно, да, има поне половин педия разстояние до краката. А като усещане твърда ли е? Да, малко стегнато вози. Ма не е дискомфортно. Не е дискомфортно. Определяш го като на границата на да държи сцеплението, но не е твърда, трусеща, неудобно. Да. Между вас двамата, като се возите двама на задната седалка, имате достатъчно пространство, широко. Да, даже може би и още един човек ще седне сравнително комфортно. Да, за дрон дистанционно и няколко свичера има място. Има място. Точно тук на този път, понеже има доста неравности, се усеща добре колата. Изтегната е, но не труса и е приятно. Добре, какво ви е усещането? Колко процента батерия сме похарчили от сутринта до сега? Като гледам колко е пробега в момента, горе около 35-40. Добре. Аз 30, предполагам. Може би 32. Аз залагам на сигурно 35-45, нещо от този сорт. Значи тръгнахме на 95, сега сме на 67. Аз се обърках, те бях 355 в началото, аз го смятах като 455. Което е... Тоест пробега на този етап, в това пътуване не ви смущава никак. Имаме си достатъчно ток. Да, и разходът е съвсем приличен. Да. 17 в момента за 130 км. Да. Супер. Разходът на този етап е 17. И сме 4 души в колата и Да. багаж. Не случайно сме 4 души в колата. Този път пътуваме така, както много хора биха пътували с тази кола. С 4 напълно нормални хора, да видим какъв ще е разхода извън градско, на магистрала, градско. Тоест градско няма да имаме много, но извън градско основно ще имаме доста днеска. И ще ходим на разходка по забележителности. На този етап пътуваме към Белоградчик. Имаме още 57 км и 1 час до Белоградчик. Слязохме от Петрохан и до сега сме направили 132 км. Средният ни разход е 17, още сме пътували 3 часа и 25 минути, от които де-факто пътуването е 2 часа и 10 минути. Защото на много места се движихме бавно, за да снимаме, летяхме с дронове и може би над час колата е била паркирана, за да я снимаме. В час и 15 минути не се движим. Да. Така че статистиката, която имаме до момента, часовете не са релевантни към самото пътуване, но разхода и километрите са релевантни. Имаме 67% остана батерия и вече сме на 9004 км. Когато твърди, че успеем да направим 237 км, ние плануваме да направим над 400 км още, даже може би над 500 км. Така че най-вероятно ще зареждаме в Видин. Не знам, ще видим или в Видин, или в Монтана. Зависи на къде ще решим да ходим след Белоградчик. Това още не е ясно. Ама да кажем, че на този етап си представяме, че ще ходим към Видин. Нещо искате ли да добавите за това как усещате колата? Ако трябва да сравнявам с твоите Тесла, със сигурност вози доста по-твърдо. Не бе, ние не знаем нищо за Тесла. Кой е карал Тесла? Как ще сравняваме Hyundai с Тесла? Което е леко странно, но със сигурност бих казал, че не е някакво некомфортно. Има някои недомислици, като Lane Assist, но... Lane Assist направо е дразнеш на извънградско. Да. Той е непрекъснато ме прибира обратно. Той просто иска да карам в средата на лентата. Което особено в завой трудно се получава. И той е нахален и често ми се намесва и ми прави корекция на волана. А той изобщо не се съобразява, че тук има храсти, които понякога пречат и не мога да карам възможно най-вдясно. Другото, което е малко дразнещо, е рекуперацията. Особено, че не мога да сменям нивото на рекуперация докато спирам. Някакси не е идеално. И това да сменям непрекъснато рекуперацията между, примерно, първа и четвърта и първа и трета и четвърта степен, честно казано, малко не ми харесва.
Усещането, когато дигна педал дигна крака от педала на газта, според мен трябва да бъде да има известно време инерция и след това да почне да се усилва рекуперацията. А докато тук рекуперацията е момента, в който се дигна крака от педала на спирачка, на газта, веднага се появява рекуперация. И добре, продължаваме да напредваме към Белоградчик, след това ще тръпнем към Видин и в някакъв момент ще се появиме пак да ви разкажем как се чувстваме. A few moments later. Това ти е задачата? Така, трябва да намеря отдухване седалките. Подогрява. Ето го. Добре. Бързо ви. Трябваше по-рано да почнеш да снимаш. Трябваше по-рано да почна да снимам. Добре, ама сега кое е отдухването и кое е подогряването? Цъкни надолу на петичка. Това? Отстрани на седалката, цъкни на синята стрелка. Аз нямам дух. Само ще кажа, че ти караш Kia и се чудиш на интерфейса на Hyundai. Да, ама аз в моето меню то е... Да бе, аз разбирам. Просто е, че би трябвало да имаш някакви навици свързани с Kia и въпреки това се чудиш на интерфейса на Hyundai. Сега си представи човек като мене, който идва от друга галактика, на мене как ми изглежда това. Много ми харесва, когато няма маркировка, защото Lane Assist не работи. На мен ми се случва, когато е еднолентов пътя, няма маркировки, но то някакси ми го засича по банкетите. Много рядко, но ми се случва. Как ти се струва интерфейс? Само ще подчертая, караш Kia и носиш андроидски телефон. Как е интерфейс? Нещо не ми допада. Като бързина? Като бързина бавно определено. И ти си видял нещо по-хубаво и затова ти прави впечатление. Може би да. Да се върнеш в CarPlay. Такива неща много ме дразнат. Само да си намеря обдухването, да си го спра. Усетих за какво говореше с хоумскрина. Нещо се загубих. Как си пусна Waze, който беше отворен? Как е интерфейса? Не е за човек, който шофира. Ако не иска да се блъсне някъде. В момента сме на Белоградчик и тръгваме към Видин. Тук сме направили 192,5 км, средният разход е 17,5, температурата е 22 градуса, още сме пътували 5 часа до Белоградчик, защото много снимаме и сме похарчили 50% от батерията. По гадателската ми кристална топка имаме 33 кВт и 50% батерия. И сега ще видим как ще продължиме. Със сигурност ще зареждаме във Видин. Това вече няма спор, защото харчиме повече батерия от очакваното. Но въпросът е колко време ще зареждаме във Видин и след това на къде да хванем. Колко ще стане часа и дали ще имаме време да продължим да се разхождаме по Дунава. Какво е вашето виждане? Ще имаме ли това време? 12 часа. Ще го имаме времето. До тук сме пътували 5 часа. Имаме час до Видин и още 3 часа на обратно. И 1 час зареждане. И още час снимане поне. Имам усещането, че няма да имаме време да ходим към Козлодуй. И ако не спираме да снимаме пак за по час и половина-два, може и да имаме време. Сега ще видим как ще вървим. Прибирайте камерите. Той като паднат батериите си е тая. Почваме го. Следващата станция след 52 км Видин. A few moments later. Появихме се във Видин. Вече сме във Видин. В Видин обстановката е топличко, 27 градуса. Не е като сутринта, където бяхме на Петрохан. На Петрохан беше
доста студено. Видин, 247 км до тук, среден разход 16,3, общо 6 часа и 20 минути, пътува си се. 40% батерия ни остават, до тук си играхме доста с рекуперацията. Колата в момента е на 9117 км, което е супер. В кристалната ми топка пише, че имаме 26 останали кВт часа и 40% state of charge. 26 кВт часа. Със сигурност ще стигнем до Монтана и сега плана ни се променя. Тръгваме обратно към София, вече през Монтана и ще зареждаме там, може би, или ще зареждаме тук, докато ядеме. След малко ще стане ясно, в зависимост от това какво ще намерим за ядене. Но след това се връщаме през Монтана и продължаваме към София и вече ще въртиме някъде там в района. Но сега приоритетът е да намерим нещо за ядене във Видин и оттам нататък вече да преценим къде ще зареждаме. Имаме ли достатъчно батерия? Как се чувствате? Гладен. Нямате опасения за батерията, да разбирам. По-скоро за нас. За нашите батерии. Тук всичко се зарежда, телефони, батерии. Тоест крадете ток яко и въпреки това имаме батерия. Да. Продължаваме да бедстваме. Много трафик. А през това време дрона не каца. Дрона не го кацаме цял ден. Значи дрона е похарчил повече батерия от Айоника днес. Трябва да не го включим на финес. Но самообслужване. Тук сме. Супер. Играеме. Ето и Мис Видин си ми е колата. Мис Видин ли е тук? Да. Виж Ако какво питате тук. Мис Видин. Офроуд автомобили, ние бяхме на офроуд. Ние сме офроуд автомобил ли? Топ. И имаме безкрайно бърза станция. Нощувахме. Нощувахме докато чакахме пица. Да. 75-тичка превземаме. Мари, моля те, старай се. Престъпно е да зареждам на 75-тичка Ioniq 5. Само да знаете, че вече на практика колата е готова да си тръгваме. Колко време се чака пица? 27 минути. Колата ни ще се заради за много по-малко. Какво ще го правим този ток? Нямам идея. Пак имаме... Още едно дежавю. Да, пак имаме същия проблем. Трябва да не държиш спирачката. Как ви хрумна, бе. В Видин сме и вече ще рестартираме този разход. Тук що се разкачихме от Финес. Имаме 74% заряд, 260 км, колата е на 9123 км и след малко ще ви кажа колко киловатт часа имаме в батерия. Така, имаме точно 50 кВт часа на 74% батерия. Не знам защо излиза толкова малко, но добре, това е положението. Електростанция. Заредихме, много благодаря. Добре. Оттам идваме. Добре, чакай. Четем я тази книга. Добре, че не се бърка. Хубав ден. Чао, лека. Много учти, бе. Нещо не са добре нещата. 50 кВт час, 74% батерия. Но той сме да тръгваме. Всичко е ресетнато. Преди една минута сме го ресетнали. 257 км имаме заряд. 9123 км тук.
тръгваме. 23 градуса навънка, смятам, че е повече. В момента е точно 3 часа. Полицаите ги няма. Или поне още не ги виждаме. Сме готови да почваме да тръгваме. Спирам направо или? Не. Мислиш, че грее това ще ни настига? Искам да знам колко ревюта имаше пицерията, в която взехме за пици. 1480 горе-долу, но чакахме 27 минути за 4 пици. Колко и беше резултата? 4,4? 4-4, От 5. Как бяха пиците? Ставаше. Като за сандвичи са окей. Сандвич, да. Но съм ял много по-вкусно. Моята беше доста добра, аз не мога да се оплача. Браво. За 27 минути. 27 минути. Колко време ли се зареждаш колата? 10-15, не знам. Чакай да проверя. Но беше по-бързо, отколкото чакането за пицата. Хората знаят, че ние чакаме векове на тия станции. Значи колата ни се е зареждала 23 минути. По-бързо, отколкото правенето на пицата. И още 10 минути изяждаме. Така да, тя се е зареждала 23 минути, защото дълго време изяждахме пицата. И гледахме сир на... Гледахме бъдното представлението. От место престъплението видим. Тук беше някакво много криминално място. Още не знам точно какво толкова бъркат тия хора там, обаче нещо много. Криминално проявление. Зарежда. Да стана ли само пари да зареди след полицията? Нещо намекваш? Не. Може да изпусна оттам, докато си вадя документи с нещо на заявка. Да си изпуснал парите. Да. Тук са, трябва ли да изпреварвам или не трябва да изпреварвам? Се офлява лента ли се кара тук по принцип или аз нещо бъркам? Дава му да кара само с 30-40 максимум. Всъщност тя е права, Тук има някакъв мистичен ляв завой. Ето, толкова Жената знае, тя от Видин. Да бе, хубаво е поне 2-3 км преди левият завой да си подготвен. Ами сега отиваме към Монтана или към София? Сега вече пътуваме към София. От тук натам програмата е да се прибереме преди да ни бият жените. 3 часа. Някой от нас са закъснели. За къде? Шегувам. Всичко ще си признаеш. Шегувам. И има нов замък. Освен, че има нова синагога, има и някакъв нов замък. Катедрала ли е, синагога ли е? Не, синагога няма как да е с тия кръстове. Но съм изненадан. Добре, може да много. Това ти е. Минаваме пак през Петрохан. Избрахме си да минем пак през Петрохан, защото ще бъде по-бързо и няма да се занимаваме с магистрала. Излизаме точно от Монтана, хванахме кръговото и започваме отново планински преход. Кажете сега как мина деня днеска и какви са ви впечатленията от колата. Ма така някакси как да кажа, по-описателно, не просто да кажете, добре, движиме се, пътуваме. Разкажете как мина деня и какво ви хареса и какво не ви хареса. Като цяло колата е добре, на мен ми харесва, пътува се спокойно, в смисъл комфортно, изпреварваш без проблеми, когато се налага до 90 по разрешената скорост и до 140 на магистрала. И над вече в Япония само. Ама днеска не сме имали да ходим? Не, днеска не сме ходили в Япония, но така съм чувал, че в Япония много ги карат и са доволни. И са доволни, да. Отзад, като изключим
Уплътнението е удобно, седалките също са... Ама го правихте вече, няма проблем. Не сме го правили. Ще Стои си така. стои така да се... Седалките могат и да се накланят, става доста удобно и за дрямка. И за дрямка даже. Да. Като цяло ви е удобно. Да. Може да пътуваме, аз поне още толкова Днес километра. сме прекарали 9 часа с тази кола. 9 часа и сме минали колко към 400 км и повече. Повече, може би към 500 500 км. Аз чувствам, че можем да минем още 500 днес. Не сте уморени? Не. Като темпо на пътуване, като зареждане, като големина на батерията, какви са впечатленията? Ами, заредихме доста бързо, по-бързо отколкото ние бяхме заредили. Което за мен не е проблема, ами даже си е голям плюс. Почти не се усеща, че трябва да зареждаш. Аз стига да има... е много голяма, правиме сериозен преход в България, нали? Там се пътува трудно. А дори зареждахме на сравнително бавна станция. Да, можеш на бавна станция. Можеш и още по-бързо да заредим. Тоест това си е една удобна кола за един цял ден пътуване. Да. Жорка, ти? И аз не мога да кажа нещо лошо. Единственото, което бих казал е за това, дето ти се показва постоянно на екрана целия ден и ти пречи малко на шофирането, но колата да, отзад е доста удобна. Доста ми хареса и се възползвах целия ден от подгрева на задните седалки. Нищо, че беше и жега по едно време. Ти си харчиш ток. Със сигурност да, това да допринесе за да влезе в сметките. Но съм доста изненадан. Може би очаквах малко по-малко, особено от към батерия и пробег. Съм доста изненадан колко бързо заредихме. Понеже съм свикнал само за Тесла да се говори колко бързо зарежда и колко е лесно и така нататък. Теслата даже зарежда бавно в контекста на тази кола. Да, така че съм доста приятно изненадан от колата. Аз от към седалка много съм доволен от предната. Отзад нямах възможност да сядам, явно от тях много ме харесва и искаха да се разменим. От към возене твърдо е, стегнато е, но е приятно. От към мощност, изпреварване и така нататък съм много доволен, но това, което мога да кажа, че аз до сега не съм се возил толкова мощен автомобил. Над 180 коня съм се качвал. От към поведение на пътя и сцепление съм изключително доволен. Въпреки, че казвате, че е тежка колата, но нямам друга база за сравнение. Към пробег и разход също съм очарован. Мисля, че от 9, като карахме нормално, беше около 18 ли беше. Сега на връщане карахме малко по-бързо, което е нормално горе-долу. И разходът малко се дигна, но въпреки това е почти 20 и на мен определено много ми харесва като разход за тази скорост и този начин на шофиране, който беше от Видин до София. Като цяло, мисля, че нямам никакви забележки. Много съм доволен от колата. Много, как да кажа, коректно, правилно и много искрено лично. Аз бих казал, че това, което не ми харесва интерфейса на Android, още и първия път, като я караха на интерфейса на Android, кошмарен. Таблото е супер, има доста информация по него, не ми харесва как е организирано. Ергономия около шофьора, добре сме, но има някои неща, които изобщо не мога да разбера кога и как се случват. Примерно това с дал си колата на контакт, обаче не си я включил и искаш да изключиш контакт и цъкаш 10 пъти старт-стоп бутона, обаче трябва да пуснеш спирачката, за да можеш да изключиш контакт. Това са някакви... Не знам защо трябва да е толкова трудно. И с отварянето на багажника имаше нещо по-сложно. Да, колата е заключен, както и тази, която бяхме взели за демо преди повече от година. Тази кола се отключва, когато я изключиш. Ако обърнахте внимание, аз целият ден забравям тази кола да я изключвам. Тоест, ние спираме някъде и колата остава да работи и вътре в нея остава хладно или сутринта оставаше топло, което е плюс, защото ние излизаме, снимаме, връщаме си в колата е топло, обаче това е така, защото аз просто забравям да я изключвам. Това е нещо, което този стоп бутон за мен трябва да не съществува.
И това, че тази кола трябва всеки път да я изключа, за да изляза да се заключи, са неща, които малко ме дразнат. И по този същия параграф, тази кола, понеже остава включена, не се отключват вратите и не се отключва багажника. И трябва всеки път да се сетиш да я изключиш, за да се отключат вратите и багажника, или трябва да сетнеш отключването. Нали? Такива някакви малки неудобства, които в миналото ревю много повече ме дразнаха, сега вече знам защо са така и ме дразнат малко по-малко, ама пак си ме дразнат. Но интерфейс, менюта, подредба на менюта, целият Android скандален е. Просто целият ден ние пътуваме с CarPlay и това е което спасява ситуацията. И като трябва да вземеш CarPlay, то си е дразнещо. Едно меню от едната страна, пък то е следващия път от друга страна, пък слайпваш, драгваш, цъкаш хоум бутони, някакви неща, които са... Да, и е тромав, лагав, нали, дразнещо е. Като комфорт в колата, седалката на мен ми отне 2 дни да я нагласа да ми е удобна. Днеска беше окей, направихме доста часове в колата. Бих казал, че е комфортно, пътува се. Климатик няма забележки, всичко е окей. Справя се добре, обдухване на седалките е приятно, подгръв на седалките е супер. Целият свят сме натрупали тук между нас в тази конзола. Тук в момента е целият свят е натрупан. Имаме камери, стойки, какво ли нямаме. Удобно е, има доста място за багаж и като цяло с 4 пасажери колата има културен разход. Значи днес деня мина с разход на отиване по-нисък, на връщане малко по-висок, но като цяло разхода не е притеснително висок, т.е. разхода е културен. Особено ако имахме подходящи зарядни станции, ние щяхме да спреме буквално за 5-6 минути и сме направили почти 1000 км. Да. 5-6 минути преувеличиха, ама щяхме да спреме примерно за... Не 1000, днес сме направили около 500 км, да, значи щяхме да спреме за под 10 минути и сме направили 500 км. И като цяло се пътува. Човек да се разтъпчили, ако почнеш да изпуши една 2 цигари, да отиде до туалетна. Малко ми е тромава, ма това е лично, както чувате на всички останали, колата им е достатъчно динамична. Разбирам защо тази рекуперация работи така, но не ми харесва, че трябва да работи така. В смисъл, тук колата се кара с няколко неща. Не се кара само с педал на газта, защото в e-pedal колата става много тежка за каране. Просто усещането е, че тя тежи и е много тромава. За да е по-пъргава, трябва да намалиш рекуперацията примерно на първа или на нулева степен, за да направиш изпреварване. И след всяко изпреварване я връщаш примерно пак на 3, за да почнеш да спираш. И непрекъснато ти превключваш на нулева или първа рекуперация, до трета рекуперация или iPedal и по този начин регулираш скоростта. Тоест, освен педала на газта, който от време на време го отпускаш, трябва да регулираш скоростта и с двете копчета, които са на волана, двете лошата, което малко ми е... Вероятно има хора, за които ще е удобно, за мен не е удобно. Но понеже направихме вече, днеска направихме 500 и вчера направихме 500 за 1000 км, вече имам някаква идея защо тия лошчета са така направени. Не го одобрявам, обаче го има и вероятно има хора, които оцеляват така и им е окей. Иначе като багажно пространство липсва ми малко багажник. Иначе като пространство в интериора сме супер. Комфортно, удобно е. Справяме се. Широко е, супер Това е заключението. След малко ще ви продиктувам разхода за днеска и като успея да направя на таблица да ви разкажа къде колко е бил разхода и какви са ми били очакванията, ще обобща и с това приключваме деня. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ние благодарим. И до следващия път пак ще ви покана. Като взема нещо друго интересно, с което ще бедствам. Значи денят приключва с останали 11,3 кВт. Тия 11,3 кВт отговарят на 18% от батерията. Направили сме от Видин до тук 196 км с среден разход 20 за общо 3 часа и 8 минути. Колата твърди, че имаме останали още 58 км, 57 с тези 11,3 кВт. В момента сме на 9319 км и пристигнахме на резиденция Бояна пред Национален исторически музей. С това приключва пътуването. Малко по-късно ще обобща и ще ви разкажа къде какъв е бил разхода на някоя таблица. В заключение на тия около 1000 км ще добавя, че съм изненадан и дължа извинение на Hyundai Ioniq 5 за предишното ревю, което направихме. То беше действително, беше коректно, но явно теста ни за разход е, как да наречем, некоректен. Въпреки че Ioniq от всички тествани коли до момента има най-високия разход, а Ioniq, когато го тестваме на база 1000 км, всъщност има
културен разход. Може би е малко по-висок от средния разход, който съм виждал на някои коли, но като цяло разхода му не е като на багер, а много пъти до сега съм го наричал багер. Така че извинявай, Ioniq 5. Представи се добре. България не е най-подходящото място, на което да те тестваме за бързо придвижване, защото станциите са ни бавни, поне в местата, на които аз те карах. Но пък от друга страна, разходът ти не е лош. Смятам, че, как да кажа, ако можете да търпите недостатъците на колата, както аз ги представям, които за вас може да са напълно валидни екстри и да ви харесват и да предпочитате да е така, Ioniq ще ви даде възможността да пътувате бързо. Не визирам като скорост, а визирам като темпо. Тоест имате голяма батерия, колата харчи нормално, зареждате бързо и можете да постигате сериозни преходи в рамките на един ден. Мисля, че няма някой от вас, който не е разбрал, че това е кола, която сме взели от Int Commerce, IND Commerce, и съответно там е следващия. И това не е платена публикация от тях. Това по-скоро беше чиста форма за яздане от моя страна. Цялото ревю е спонсорирано само от Автобутик. Автобутик знаете с какво се занимават. А Int Commerce, в най-добрия случай, като изгледат това ревю, ще ми дадат Ioniq 6 да видим колко харчи тя. Не очаквам още по-добри резултати. Само ако питате, всеки път забравям. Както вече видяхте от пътуването, разхода от София до Пловдив беше 20,9, което е за 126 км магистрала. За да можете да направите някакъв паралел и да се ориентирате, ще ви кажа, че очакванията ми бяха средния разход на тази магистрала да бъде примерно от порядъка на 16-17 до около 22-23, в зависимост от скоростта. За тази скорост по-скоро очаквах да е от порядъка на 16-17 до около може би 21. Както виждате, разхода на този Ioniq в случай излиза да е в високия край на очакванията ми. Вие сами ще прецените тази стойност спрямо това какви са колите, които сте карали и базата, която имате от километри на магистрала, но в София-Пловдив, където имаме слизане около 350-400 метра над морска височина, за 126 км разхода беше 20,9. След това продължих нагоре към Карлово и ще гледам сегмента, който е Карлово-София, защото той беше сегмент, който е относително лесен за гледане, т.е. 150 км, т.е. имаме огромна статистика там. Очакванията ми за разход там бяха нещо от сорта на между 12 и да кажем 15, 16, 17. Разхода, който имаме в този сегмент от Карлово към София е 17,3. Денят беше хубав, не е било особено студено, така че преценете сами как се е държал разхода на Ioniq. И сега вече след като знаете как мина пътуването, къде зареждахме, как си изкарахме, сега ще минем към сухата материя. В таблицата, която съм извадил тук, има няколко интересни неща. Първо, стартираме от София и пътуваме до Белоградчик. До Белоградчик сме похарчили 45% от батерията, общо сме пътували 5 часа, т.е. имаме много време, в което сме седяли на място и колата е работила и е използвала отоплението си. Средният разход за това пътуване е 17,5. Там не мога да ви кажа какъв е средният разход за такова пътуване, защото това пътуване не съм го правил с друг автомобил. Като цяло това е извънградско с относително ниска скорост, така че не очаквам разхода да е особено висок. Следващия сегмент, който направихме е Белоградчик-Видин. Това ни е коствало само 10% повече батерия и разхода е паднал на 16,3, защото продължихме да трупаме върху това, което вече бяхме направили. Общото пътуване до тук е 245 км, общо 6 часа и 20 минути. Разход 16,3 е по-близко до това, което очаквах като разход за такъв вид пътуване до Видин. И след това от Видин към София, след като заредихме, при зареждането стигнахме до 50 кВт или 74% заряд на батерията и се прибрахме в София на оставащи 11,3 кВт или 18% батерия. Тоест в това пътуване сме изразходвали общо 38,7 кВт за почти 200 км. Средният разход е бил около 20 кВт на 100 км. Цялото пътуване е продължило 3 часа и 8 минути, което смятам, че е напълно нормално. Разхода как го определям? От 20? Струва ми се висок за такова пътуване.
Така че, както виждате, разхода на Ионика спрямо от това, което съм казал преди година и половина, да, Ионика може би не харчи и чак 38 и нещо си, въпреки че магистрала Струма е много специфична, но Ионика определено не е безкрайно ефективен, когато говорим за 4x4 задвижване. И особено за Ioniq 5-цата. Има няколко интересни неща, на които ми се ще да ви обърна внимание. Първо, загубите при зареждането станаха ясни. От общо заредени 27,9 кВт, в колата са влезе около 24 кВт по измерванията, които ние правим. Това значи, че имаме около 9% загуби при бързото зареждане. Това е напълно типично. Въпреки 800 волтовата архитектура, 10% е това, което най-често виждаме при зареждане на правотокова станция. Следващото интересно е, че процентите State of Charge на колата не отговарят пряко на капацитета на батерията или поне не на обявения капацитет на батерията. Интересно е, че когато погледнете процентите State of Charge спрямо големината на батерията, би трябвало например, на 95% State of Charge да имате около 66,5 кВт, а всъщност се оказва, че имате около 64 според диагностиката, която използвахме. И така, като погледнете надолу в таблицата, всъщност се оказва, че имате някаква разлика, която е около киловатт и половина до 2,5 кВт, в зависимост от процента на заряд на батерията. Което на практика се равнява на от 1,9 до 3,6%, да го наречем лъжа в капацитета на батерията, и очаквам, че това е нещо, което Hyundai крият в буферите. Разбира се, аз не съм толкова компетентен, че да мога да го докажа, но от усещането, което имам спрямо диагностиката и това, което колата изразходваше като енергия, струва ми се, че това, което пише и това, което крие в буферите и след това го изразходва, са две неща, които са малко различни. Вие сами ще си направите заключение на база данните, които виждате. Ако това видео ви е харесало, цъкнете по един лайк, споделете го с някого и се абонирайте за канала, защото ние ще продължаваме да правим все повече интересни неща и всяка седмица вадим около 5 часа съдържание, свързано с електромобили. До скоро! Чао!